Здравейте, приятели! Аз съм Деката и нека меним дневните мисии на Bulgarian Killer, които не са чак толкова сложни. Трябва да хванем 5 точки, ще спечелим 460 кристала. Изхарчих 575 за това нещо, но по-добре кристали, отколкото тези глупости, които ми се падаха 10 спиита. Закусни 10 спиита. При положение, че имам над 100. Така, трябва да съберем Double Damage боксове. Ще получим Repair Kit. За това го оставих, иначе сигурно и това ще я да го сменя. И да получим Experience 300 в Team Deathmatch. И ще вземем 1150 кристала. Хо-хо! Това се не мога да сетя кой ме е имейл, къде съм го пратил. Team Deathmatch. Я видим кой ме е приятел. Scope Strike. Здрасти, приятелю. Нека да направим филтър и да изберем всичките Team Deathmatch-ове. Я да видим тук кой е. Тук са доста по-силни от мене. В този сервер 4. Да кажем, че няма никой. Добре. Не е добре никак даже. Сервер 5, руския 5. Да видим там какво се случва. Тук има един Team Deathmatch. Но и тези не са ми по силата. Са доста по-силни от мене. 7. Да видим 7 какво има. Не може да няма някъде готина битчица. Red Alert. Да кажем, че тези стават. Хайде да влизаме! Да влизаме! Да влизаме! Нямам си ни идея с кое оръжие съм. Мисля, последно играх с Титана и картешницата. От днеска влиза нов апдейт, при което те понижават силата на картешницата. Не ги е срам. На вулкана имам предвид, казвайки картешница, защото си е истинска картешница си. И ето ни тука, след дълго чакане. След дълго чакане. Най-накрая зареди. Нахраним изитка. Добре. Айде изида, да ходим напреде. Сега този ще го гръмнем малко. Добре. Оп, сори. Оп, още един с картешница. Ей, изриви ми изидата. Добре, то трябва да го преклещим там. Давай. Тоя кратечаря си заминава млад и зелен. Къде е този нещастник? А те в гръб го преклещиха. Славаме скорост. Добре. Нямаше какво да направя. Нямаше какво да направя. Можех да му оставя мина, да речем. Ей, то е много опасен, бе. Слагаме щита. Явно трябва да сложим щита. Ще си замине млад и зелен. Как ми го взеха? Трябваше да си е мой. Добре, скачаме тук долу. То с релга на много зелени цели. И ще трябва да променим това нещо. Добре, ремонтира се. Това е хубаво. Продължавай. Хоп, лекичко. Тая изида заминава, млада и зелена. Някой ме пръсна в гръб. Нашата изида, що не идва да ме лекува? Скорост.
ще им минем гръб и ще ги разпукаме. Но тогава Double Damage ще е готов. Добре. Добре. Ще сложим една миничка ето тука. Добре, славаме щита. Имахме изида по едно време. Оу. Ей, как ме видя, нещастника. Почти се вдигнахме на първо място. Напреднахме доста сериозно. Така. А, мислих, че ще го прибия с дабл демиджа. Скорост. Те сега ще избягат. Няма проблеми. Изида. Ела, изида. Изида, нахрани мене, моля ти се. То нищо не ми качва. Защо? Изидата е повредена. Оу, шет! Добре. Как се обърнахме? Как се обърнахме? Ей! Я да видим тук какво става. 165, на половината сме. Нали няма да се откажете? Слагаме бонуса. Крием се, колкото е възможно. Някой друг ще дойде да помогне също. Е, нямаше какво да направя. О, 91, почти сме ги управили. Добре. Ти сега се сети да дойдеш да помагаш. Айде. Бързичко, бързичко. 96, 97, 98. Така ли ще свърши играта? Али аз да взема последния. Ей, не бях аз. Ще трябва да изиграем още една игра. Явно. Бързичка. Надяваме с този път да сме първи. Кафенце. Рано сутрин. Към 8.30-9. Танкове. Bulgarian Killer. С деката. Напредваме. И те са малко. Газ. Сложим щита. Нямаме друг избор. Не ме целиш. Вече ме целиш. Спря да ме целиш. Тук къде има живот е въпроса. Живот ме вълнува. Живот ме вълнува. Ей! Трябваше да го убие. Водят ни, което е лошо. Оу, ще то как падна. Геройски. Остави ме. Е, така ли ще ме обърнеш? Не е добре, не е добре. Чува се дали да не взема Рейлгъна и да почна да наказвам.
О, скорост. Аз си го взех. Мой си е. Газ. Оставаме тука мината. Ха-ха, да не настъпа мина, друже. Тук някакъв отзад се крие. А. Добре. Нямаше какво да направя срещу зад мене. Хари хора. Добре. Къде ще избягаш, ми кажи? Е, как няма да умре? А, той се заздравява. Той се заздравява. Я да му напишем. Я, ти видиш сега как се заздравиш. Ей! Трябваше повече да го стрелям. Ни по-малко ли сме? Не. Еднакво сме като бройка. Ела бе, нещастник. Наркоман. Добре, един убих, което е важното. Не преследва чак толкова много. А т.е. не са много напреде, повече от нас. Айде, заминавай, нещастник. Така. Добре. Някой друг. Там е мъщиче. Нека отим да го вземем. И ще се включим в битката. Жестоко. Така, ти си първия. Ти си втория. Давай, давай всички го насерете. Добре. Айде сега си ти наред, приятелю. Спокойно, спокойно, аз съм тука. Поведахме, доста добре. Уши е някакъв живот да получа. Така. Ей, мина ли през мината, а? Гъс нещастен. Хубаво, искаш да помогна, но в момента няма как да се случи. Я да видим какво сме изпълнили. Супер. Double damage. Никакъв не сме взели, което е лошо. Само слагам. Ето го и първият double damage, който ще вземем. Надявам се. Оп. Оп. Да не вземеш да победиш. Сложим щита. О, как съм се бронирал. И ще застанем ето тук, на здравенцето. Е, ти ли ми го взе? Добре. Къде е тоя файъра, бе? Какво ме стреляш мене сега? Защо ме стреляш мене? Нека да отидем да вземем скоростта. Айде! Дабъл демидж, виждам. Дабъл демидж, виждам. Уши е да взема някакво здраве. Два дабъл демиджа. Пет ли трябваше да взема? Мисля, че пет. Да, още три ми остават. Добре, ги поведахме. Добре. Айде изида. Добре.
Мерси, Зидан. Хайде да си потърсим дабл демидж. А, така и студи ме. Ей! Изида! Може би трябваше да вкарам дабл демиджа и аз. Ето сега ще. Ти няма да успееш да влезеш. Добре. Ето сега ще запукаме огъня от тука. Оп. Този огън е много досаден. Винаги е напомпан яко. Оп, да не вземеш да миниш. О, да, първи, определено първи. Славаме дабл демиджа, а т.е. щита. И да ти видим тогава какво ще направиш. Айде да ти видим какво ще направиш. Оп, опитай отново. Ей, ще ме взриви. Ще успее ли? Ще успее ли да го убия? Да! Брутален! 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 Тоест флайера, сега ще дойде тука. Оп, заминаваш млад и зелен. Ей! Как се завъртя да ме убие? То много силна, много силен ласп има, бе. Така. Его е там един гъс нещастен. Айде. Заминава. Ей! Поне един убих ли, убих го. Оп. Айде сега и ти. Движим се назад. Оп, дабл демидж за мене. Славаме щита. О, направо го разпиляха той. Скорост. Ще ми трябва тука. Е, как ме го взеха? То си е мой. Добре, разпиляйте го и този. Там има един дед дебни в храстите. Оп, горкия. От всяка е заобграден. Сега ще умрем. Няма проблеми, няма проблеми. Първи съм. Първи съм, изпълнил съм си доста от мисиите. Какво остана? Още два. Нека да отидем да вземем ето този. Ей, ще ми го вземат. Качаме. Не можа да ме обърнеш, приятелю. Сега ще умреш. И ти. Не, не ми го убивай. Ей, бойка. Или къвто си там. Оп! Ей, не бях аз. Не бях аз. Мили приятели, другите две неща ще си ги взема там отделно. Не мисля, че е някакъв сериозен проблем. Я да видим все пак, може да има някоя готина битка за, на полигон или нещо такова. Я да видим тук. Защо не така? Леко хладно ми е.
Ето един готин полигон. Далече от моето ниво. Много далече от моето ниво. Връщаме се отново на сервер 7. И тук няма нищо интересно. Тук може да опитаме да хванем някоя точка. Сървър 9, 11. Я да видим сървър 11. Май не съм ходил толкова нависоко в сървърите. Няма нищо интересно. И защо има само за такива нива? Няма ли за мене? Сървър 9. А, ето за мене. Минаваме към по-силния отбор, разбира се. Въобще не видях кой отбор е по-силен. Т.е. като точки кой отбор е повече. Но... ще се включим тук за още една 15 минутка. Нали така, нека си пина и сокче. Приясно изцедени портокали и грейфурт. Чудно е. Сутрин е една много добра витаминозна бомба. Защо така стана? Хората изчезнаха. Няма значение. Мен ми трябва да хвана няколко точки. Три точки мисля, че беше. Взема 400 кристала. Няма проблеми. Няма проблеми. Къде са точките? А тя е само една. Трябва да хванем и дабл демидж. Оп. Исках аз. Вземи щитчето, приятелю. Бързо. Добре. Булгарен килър отново се намесва. Задачката. Ще вземем дабл демидж. Още един трябва да вземем. Нали така? Освен точките. Нямаме скорост. Ами си иска да стигна до това здравенце. Давай. Ох, заболя. Ей! Тъмън да го хвана, бе! Тъмън да го хвана! Добре, славаме щита. И те разпиляваме. Явно не съм аз. Ай, някой да отиде да вземе точката. А! Double Damage, последния за задачата, която трябва да изпълня. О, те станаха много повече от нас. Е, сега ще минем в гръб. Знаем, че тук има това. Добре. Искам и аз точка. Искам и аз точка. Първата. От много. Нека ходим вземем щита. Дабл демидж, щитове, работата не е много на добре явно. И продължаваме да сме по-малко. А, изпълнил съм нещо, най-вероятно дабл демиджа. Добре, може да се ремонтираме веднъж. Но не мисля да го използвам сега. Тако вижда някой... за някой голдбокс. Опс, ти си бил на минус едно кръв. И аз веднага те оставих. Така, слагаме щита. Добре, ела да вземем с тебе това точката. Е, ми трябва още две точки. Вземи щита, приятелю. Вземи щита. Хайде умри. Оп, готово. Хайде ходим за здравенцето. Да вземем здравенцето. Там имаме дабл демидж. Ремонтираш ли се, гъс нещастен? Добре.
газ. Слагаме щита отново. Ай сега ти видя колко си ремонтирал. Ей, нямаше какво да направя. А няма да е много интересна битка. Газ. Важното е да вземем суровини тук. Ха-ха-ха! Повече дрова иска би нещастник! Добре. Хайде се изликуваме, бе. Хайде, приятели, сам съм. Оу, трябва да отидем бързо за това, за 20 секунди. Дали ще успеем да стигнем? 25. Добре. Те ще го вземат. Те ще го вземат. Айде, върни се да го вземеш, да е. Сега ще трябва да изигра още една бърза. Но, мили приятели, това няма да ви занимавам с тези глупости. Ако ви харесва, палчето, коментирате Facebook, YouTube и ще видим отново следващия път. Мерси за гледането и до нови срещи.